чуждестранни участници са от град Псуй, Словения. Хайде и днес да покажем на чужденците колко е гостоприемен Перник. Аплодирайте ги! Това е Псуй, Словения! Само толкова ли сме гостоприемни перничани? По-силно, по-шумно! Чуждестранните групи също имат номера за СМС гласуване. Номерът, на който може да подкрепите град Псуй, Словения е 94, на кратък номер 1707, текст 94. V imenu mesta Ptuj in pa župana občine Ptuj vam prinašam lepe pozdrave in pozdravljam vse tukaj zbrane. Sem 12. princ Ptujskega karnevala, Jakob Rojner Markovski, in vas vse skupaj vabim na korentovanje na Ptuj, ki bo 6. marca 2011. Še enkrat lep pozdrav in lepe čestitke ob 20. obletnici vašega карнавала. Hvala. Без имам претенцията да съм специалист по словенски, доколкото разбрах, те ни честитят празника, честитят ни карнавала и ни пожелават здраве. Още веднъж, ако харесвате групата от Псуй, Словения, изпратете текст 94 на кратък номер 1707. Да благодарим на Псуй, Словения. Следва да видим групата Прилепски жетвари от град Прилеп, Македония. Благодарим на Псуй, Словения. Нека дадем възможност и на Македония да се представи. Прилепски жетвари се казва групата от Прилеп. Много красиви, много атрактивни са техните маски. Благодарим ви. Прилепските жетвари са вече готови да излязат. Благодаря, Словения. Номерът, на който може да подкрепите Прилеп, Македония е 1707 с текст 93.